Как ще бъде решен проблемът с недостига на медици на фона на развитието на пандемията? За носенето на маски на открито и отговорите, които министър Ангелов ще даде на депутатите в парламента. Най-големият проблем, пред който сме изправени в момента, е свързан с медиците, които са на първа линия. Пленум на Висшия съдебен съвет на фона на протест. Защо Иван Гешев отказа да участва в дискусията? Защо директорът на Американското разузнаване обвинява Русия и Иран в намеса в предстоящите избори за президент в Съединените щати? Това са обедните новини по света и у нас. Добър ден! Темата COVID и днес е в фокуса на общественото внимание, след като влезе в сила новата заповед за носенето на маски на открито. Граждани протестираха срещу новата мярка и я определиха като незаконна. В същото време здравният министър е в парламента, където депутатите го изслушват за ситуацията с коронавируса. По време на брифинга на Националния оперативен щаб, министърът призна, че навлизаме в сериозен етап от развитието на пандемията. Днес данните за разпространението на коронавирус в страната показват, че още 1472 души са заразени с COVID при направени 8738 PCR теста. Това е 16,8% от общия брой изследвани за денонощието. В болница са настанени 1732 души. Излекуваните са 184, а жертвите на щама 29. Здравният министър Костадин Ангелов определи като най-сериозен проблем недостигът на медици на първа линия. Акцентите от брифинга на Националния оперативен щаб от репортера ни Майя Димитрова, която го проследи. Добър ден! Здравейте! Ще се търсят различни варианти да се реши проблема с недостига на медици. Това заяви министърът. Ще се преговаря с университетите в битката да се включат и студентите по медицина. Ще се търсят и колежите, където се обучават медицинските сестри и специалистите по здравни грижи. Кметовете на общини с изявен недостиг ще преговарят с самите болници и извън болничната помощ да се намери работещ вариант. Днес след обяд ще има среща между министъра и собствениците на заведения и ще се обсъдят допълнителни мерки, за да се намали броя на заразените. В София епидемиологичните проучвания се извършват с закъснение. Това признаха от здравната инспекция. Какво още казаха на брифинга, да чуем. Най-големият проблем, пред който сме изправени в момента, е свързан с медиците, които са на първа линия. Имаме сериозен недостиг по отношение на техният физически капацитет. Всички са изморени, голяма част от тях са заразени, голяма част от тях са болни, някои са и в реанимациите. Имаме и карантинирани такива. Имаме нужда от помощ. Решението го виждаме в активното участие на лекарите в доболничната помощ и по-специално тези в специализираната извънболнична медицинска помощ. Специалистите в ДКЦ-тата. До края на деня столично РЗИ ще издаде заповед за това, че всички лечебни заведения за болнична помощ на територията на София град до понеделник трябва да организират в сградния си фонд и да обезпечат с персонал COVID зони. Какви ще бъдат бройките? Те ще бъдат съобразени с капацитета и възможностите на лечебните заведения. От днес маските на открито са задължителни. Те трябва да се носят на пазари, на опашки, но не и когато си разхождате сам кучето. Това обяви държавният главен здравен инспектор Ангел Кунчев.
по повод на протеста срещу носенето на маски на открито, който се проведе по-рано тази сутрин тук пред Министерството. Здравният министър коментира, че да гориш маски пред Здравното министерство е зловещо, когато има болници, които може да ги използват. Благодаря, Майя Димитрова, с новините от Националния оперативен щаб. А както стана ясно, малко по-рано недоволни граждани се събраха пред Здравното министерство заради новата заповед за носене на маски на открито. По думите им, новата заповед нарушава Конституцията. Според тях не е доказано, че маската защитава по безспорен начин и предпазва от заразяване с коронавирус. Те са категорични, че новата заповед нарушава човешки права. В знак на протест те запалиха маски пред входа на министерството. Струпването на хора в момента се случва единствено само на протестите. Знаете, те днеска е 106-ти ден на протести. Повечето хора, които са там, обикновено спазват дистанция, така някои ползват маски, други не ползват, но Борисов иска да спре протестите с незаконна заповед на министъра. Тук съм, защото маските са вредни на открито според мен и могат да причинят доста други болести, които са много по-страшни. Тоест ние, за да се предпазим от всичко на този свят, трябва да ходим с противогази или с каски. По искане на БСП в този момент депутатите изслушват здравния министър в парламента. Темата е как се структурират дейностите и политиката на правителството в сферата на здравеопазването по отношение на извънредната епидемична обстановка, свързана с COVID-19. Опашки за безплатни направления пред Резе и Благоевград се извиха и днес. Въпреки че лимит за направленията за безплатни PCR няма да има, десетки хора отидоха още в ранните часове, за да са сигурни, че ще си вземат направление. От Резе и пък обещаха, че днес няма да върнат никой от чакащите. Припомням, вчера заради изчерпан лимит, здравната служба в Благоевград не издаваше направления. Стигна се и до напрежение, след като стана ясно, че ще се дават само по 30 на ден. Късно този лимит отпадна, а от Резе и обещаха, че ще издават по 100 направления дневно. В Резе и Благоевград издават направления за PCR тестове всеки ден между 9 и 10 и 30. Още в ранни зори обаче пред здравната служба започнаха да идват хора и да се образува опашка. Вчера видях по медиите, че не са давали направления и затова днеска дойдех рано. Имах температура и докторката отказа да ме прегледа без тест. И каза да дойда да взема, ако не, да си платя 120 лева. А не може и болничен да ми даде без теста. Не се чувствам добре, определено. Не се чувствам добре. Нали, разбирате, с температура да стоиш на този стул. Не знам, няма ли вече някак си да оправят нещата, за да не тормозят хората? От Резе обещаха, че днес няма да върнат никой от чакащите. Лимита ни е достойно сега за 10 или 15 човека, ако има повече, ще направим изключение. Хубаво е да идват хора, които имат някакви симптоми или са контактни на болни с доказан коронавирус. Към 10 часа опашката се стопи и само 10 души все още чакаха за направления. Някои лаборатории изискват в същия ден да е датата на направлението, затова става и това струпване. Искам да кажа, че тези направления важат в рамките на един месец. Струпване пред лабораториите за PCR тестове в Благоевград тази сутрин нямаше. Спекулативни изчисления за броя на PCR тестовете за коронавирус в социалните мрежи подлагат на съмнение броя на изследванията, които се правят за денонощие. Екипът ни потърси мнението на специалистите дали е реалистичен броят от над 8000 теста на денонощие в страната. За последното денонощие броят на тестовете за коронавирус отново надхвърлят 8700. Това са тестове, изследвани в над 70 лицензирани лаборатории от цялата страна. Според професор Нели Корсун, която завежда Националната референтна лаборатория в София, броят е съвсем реален и възможен, без да се претоварва системата на която и да е лаборатория. В нашата лаборатория дневно се изследват около 350 до 400, даже и повече проби. И като се има предвид огромния брой лаборатории в страната, които вече извършват диагностика на коронавируса с PCR, е възможно изследване на голям брой проби. Пътят на една проба от манипулационната до реалния резултат в най-добрия случай отнема от 4 до 6 часа. 3 часа и половина е работата на двата апарата, които се използват за диагностиката, но има и ръчни манипулации, които също отнемат известно време. Първият етап от изследването това е изолиране на вирусните нуклеинови киселини, което се извършва в този екстрактор. Зареждат се
пробите в апарата и той свършва няколко етапа на екстракция с помощта на магнитни частици. След като се изолират вирусните нуклеинови киселини, те се подлагат на реакция, полимеразно-верижна реакция. Дългите часове на изследване не бива да объркват хората, тъй като повечето апарати, с които са снабдени вече лабораториите, работят едновременно и могат да изследват десетки проби. Затова и ако в началото на пандемията за резултат на една проба се чакаше около 2 дни, сега чакането е съкратено в рамките на денонощие. След като стана ясно, че командирът на военновъздушните сили, генерал-майор Димитър Петров е с COVID-19, на всички длъжностни лица, които са били в пряк контакт с него на 16 октомври за отбелязване на годишнината на ВВС, са били незабавно уведомени от ВМА на 18 октомври, в това число президентът, министъра на отбраната, началникът на отбраната и други висши офицери посочват от Министерството на отбраната. А междувременно представители на военни подразделения от страната увериха, че мерките срещу COVID в поделенията на българската армия са засилени и са предприети мащабни дейности по осигуряване на безопасността на военнослужещите. Използването на предпазни маски, разделянето на групи на личния състав и PCR-тестове са само част от въведените противоепидемични мерки във военните поделения. Аз мога да ви кажа, че в понеделник и вторник и двата теста, които ги направих, са ми отрицателни. Взимам всички необходими мерки. Извършва се 4 пъти на ден дезинфекция средно в всички формирования, в самите етажи, в самите класни помещения, зали, брифинг помещения, кабинети, коридори. Трудността по опазването на войниците и офицерите е по-голяма при подготовката на открито. В момента на полигона край Хасковското село Корен се провежда най-мащабното за последните 20 години учение Балканска стена 2020. Темата на учението е участие на 61-а механизирана бригада в отбранителна операция. Тук пристигат само хора, които са здрави, предварително прегледани. Ако мога да кажа, полагаме драконовски мерки. В момента имаме около 500 човека, сега започва занятието, което бавно ще нарастват хората в зависимост от задачите, които ще бъдат изпълнявани. В учението ще участват близо 3000 военнослужащи, както и бронетанкове и автомобилна техника. Висшият съдебен съвет обсъжда призива на Съюза на съдиите за започване на процедура по прекратяване на мандата на главния прокурор и декларацията на Асоциацията на прокурорите в защита на Иван Гешев. Дебатът е белязан от остри реплики, а в началото на заседанието обвинител номер 1 обясни защо няма да участва в дискусията. Заседанието следи Иво Никодимов, когато включваме на Иво. Здравей, Иво! Защо Иван Гешев отказа да участва в този дебат? Добър ден. Единият от мотивите на Иван Гешев да откаже да участва в дебата е, че според него в позицията на Съюза на съдиите има съждения и коментари, цитирам, с елемент на политически оттенък и само опит да се облекат в юридически аргументи. Освен това, главният прокурор подчерта, че на голяма част от поставените въпроси вече е отговорено, както с изпращането на отговори до комисията Либе в Европейския парламент от страна на прокуратурата, така и по време на изслушването му пред Народното събрание през миналата седмица. Иван Гешев даде да се разбере, че не приема тезата, че поставя в неравнопоставено положение пострадалите от престъпления, поради това, че ходи да се среща с възрастни хора, които са станали жертва на посегателство. Чуйте още от дебата. Аз не се срамувам от това, че се срещам с пострадали хора. Не се срамувам, че прокуратурата си върши работата. Напротив, смятам, че тя трябва да си върши повече работата в тази насока и ще продължи да работи по този начин, доста по-активно. Тук става дума за дейността на главния прокурор и неговите действия, които провокираха напрежение в цялата държава. Ето защо, когато в продължение на повече от 3 месеца се иска оставката на главния прокурор, когато имаме безпрецедентна резолюция на Европейския парламент, смятам, че е прекалено закъсняла реакцията на Висшия съдебен съвет по този много важен въпрос. За мен не са ясни кои са тези интервюта, пред кого са дадени. Това, което установих, е, че всъщност от едни 5 изречения на главния прокурор са взети отделни думи, които са събрани в част от това изречение, като съответно целта не знам каква е, може би някаква манипулация или така нататък.
Началото на деня пред Висшия съдебен съвет пък беше белязано от протест на сдружение Боец, които дойдоха тук, за да искат оставката на главния прокурор. Пред Висшия съдебен съвет дойде и бившия правосъден министър и настоящ лидер на Да България Христо Иванов. Всичко, което извърши Иван Гешев, доведе до безпрецедентна криза и безпрецедентно удар върху доверието в българското правосъдие, включително в международен план, включително в европейски план. Аз не мога да си представя повече основания някой магистрат да даде, за да бъде дисциплинарно освободен. Няма никакви разследвания на корупция, на големи престъпления, на високо ниво, докато се случват измами за милиони и милиарди, които, за които имаме данни, той разследва детски център Биберон. Това говори достатъчно. Фоторепортерът ни Десислава Кулелиева забеляза, че голяма част от протестиращите пред Висшия съдебен съвет, въпреки малката дистанция помежду си, са без предпазни марки. Заседанието на съвета продължава, както и дебата около двете позиции, тази на Съюза на съдиите и тази на Асоциацията на прокурорите. Благодаря ти за тази информация, Иво Никодимов от Висшия съдебен съвет. Да бъдат изслушани в парламента генералните директори на БНР и БНТ във връзка с подадената оставка на генералния директор на БНР Андон Балтаков, поиска независимия депутат Красимир Янков. Причината е, че има съмнение за политически натиск и призова за повече яснота. В зала го прекъснаха и искането не беше подложено на гласуване. По-късно на отделна трибунка той настоя и за оставката на министъра на културата заради твърдението на шефа на радиото, че е подменил текстове в предложения за обсъждане закон за радиото и телевизията. От БСП също поискаха оставката на Боил Банов. От ГЕРБ обясниха, че не приемат ултиматум в началото на законодателния процес. Искаме оставката на министър Банов заради растящото напрежение сред дейците на културата, заради неясното финансиране, заради недостатъчен контрол на средствата за читалищна дейност или, най-точно казано, лошо управление на субсидиите на читалище. Втори път в рамките на 2 години ГЕРБ предизвиква криза в БНР. За втори път една от последните останали свободни медии е хвърлена в хаос, а директорът Андон Балдаков поиска да бъде освободен от поста си, защото Министерството на културата изключително арогантно не се е съобразило с предложенията на хората от радиото за промените в закона за радиото и телевизията. Това вече е целенасочена атака срещу БНР. На Боил Банов явно БНР му пречи, защото няма как да си обясним по друг начин явното пренебрегване на позиции и тоталното неглижиране на медията на професионалистите. Още по-смущаващ е факта, че с промените в закона за радиото и телевизията буквално се слага на мордник на БНТ и БНР. Доколкото разбираме, генералният директор на БНР е възмутен от това, че от законопроекта са отпаднали предложенията за увеличаване на мандатите на генералните директори на БНТ и БНР и възможността те да назначават управителни, по-скоро те лично да предлагат управителните съвети на двете медии. Ние оттеглихме тези предложения поради протестите и политическия натиск, който оказа Демократична България и другите протестиращи, включително и БСП пред БНТ. Министерството на културата излезе с позиция във връзка с изявлението на директора на БНР Андон Балтаков. В нея заявяват, че проектът за изменение и допълнение на закона за радиото и телевизията е разработен от работна група, създадена с заповед на министъра на културата. В нея участват представители на СЕМ, БНР, БНТ, Министерствата на културата и финансите, Сметната палата и АБРО. Подчертават, че ролята и целта на Министерството на културата е единствено да създаде необходимата организация за провеждане на работните заседания, без да налага своя позиция и без да дава предложения и мнения за работата на обществените медии. Целта на законопроекта е да бъде постигнато съответствие с законовите разпоредби и финансирането на БНР и БНТ да се приведе в съответствие с правилата на държавните помощи. Проектът е публикуван на страницата на Министерството на културата и до 18 ноември може да се дават предложения.
От 250 на 300 лева ще бъде увеличена помощта за учениците от 1 и 8 клас от следващата година. Това обяви във Велико Търново социалният министър Деница Сачева. Министър Сачева и министърът на образованието Красимир Вълчев участват в национална конференция, посветена на прегарянето на учителите в България преди и след пандемията от коронавирус. Двете помощи, тази за първи клас и тази за осми клас, в следващата година се увеличават. От 250 лева ще станат 300 лева. Без подоходен тест и отново пак ще се дават на два пъти за първия и за втория съответно учебен срок. В момента не предвиждаме цялостно затваряне на системата. Ще се действа локално. Това, което казахме, го повтарям. В отделни училища. С още 6 месеца да се удължи срока на валидност на личните документи, предлагат от ГЕРБ. Те внасят предложение в закона за мерките при извънредно положение, с които срокът, приет за удължаване на документите за самоличност, да се промени вместо до 31 октомври 2020 година, както е записано сега, да стане 31 януари 2021. Предложението на управляващите е с цел да се избегне разпространението на COVID-19 и да опазят здравето на служителите на МВР, които издават документите. Това, което предстои да се случи като изтичащи документи през следващите няколко месеца, е, че за месеците ноември, декември и януари ще бъдат издадени, ако гражданите отидат да си подменят документите, над 303 500 лични карти и над 110 400 паспорти. Сметнахме, че за да избегнем този риск от заразяване, който касае всеки един гражданин, е необходимо да внесем тази промяна, с която де-факто ще бъдат удължени тези над 410 000 документа. Чехия затваря до 3 ноември повечето магазини и услуги и ограничава пътуванията като противодействие на разпространението на коронавируса. Страната отбеляза пореден дневен рекорд от близо 15 000 новозаразени. Смъртните случаи са 1740. Властите отбелязват, че без незабавни мерки здравната система скоро ще изпадне в недостиг на легла и персонал. Германия издаде предупреждения за пътуванията до Швейцария, Ирландия, Полша и по-голямата част от Австрия. От тази сутрин в Чехия работят единствено магазини за храна и аптеки. Забранява се събирането на повече от двама души, освен ако не става дума за членове на едно семейство или колеги по работа. Разрешени са пътуванията в провинцията. По-рано в Чехия затвориха училища, барове и ресторанти. Маските са задължителни на обществени места. 28 американски лекари от Националната гвардия в Небраска пристигат другата седмица в помощ на задъхващата се здравна система, съобщи премиерът Бабиш. Властите са прави за новите мерки, защото повечето хора са безотговорни. Забавно им е, а когато им кажеш да сложат маска, ти се смеят. Ще пострадат честните предприемачи, но нищо не може да се направи. Заразените скочиха рязко и нашето здраве е по-важно. Испания стана първата западноевропейска страна, регистрирала над 1 милион заразени с COVID-19. Подобен рекорд има само в 6 държави в света. Останалите са Съединените щати, Индия, Бразилия, Русия и Аржентина. Здравният министър посочи необходимостта от драстични мерки, защото пандемията още не е овладяна. От полунощ за 6 седмици Ирландия въведе най-висока степен на рестрикции, сходни с предприятите през пролета. Сега остават отворени единствено училища и ключови сектори, като строителството. Хората могат да се движат само в радиус от 5 км от домашните си адреси. Италия регистрира 15 200 новозаразени. Най-голямо увеличение е за ден от началото на пандемията. Броят на заразените за денонощие в Германия за първи път надхвърли 10 000. Здравният министър Йенс Спан се самоизолира, след като даде положителна проба за COVID-19. Директорът на американското разузнаване Джон Радклиф заяви, че Русия и Иран са се опитали да се намесят в предстоящите избори за президент в Съединените щати. Двете страни са се добрали до информация за регистрация на американски гласоподаватели, а предизборната кампания е на финалната права. Часове преди втория телевизионен дебат между претендентите за Белия дом, президентът Доналд Тръмп и неговия предшественик Барак Обама си отправиха взаимни критики по време на конкурентни митинги. Барак Обама се появи за първи път в предизборната кампания, за да изрази подкрепата си за кандидата на демократите Джо Байден. Той участва в митинг в Пенсилвания, един от щатите, смятани за ключови за изхода от президентските избори. Обама, който беше президент два мандата и е сред най-популярните фигури в Демократическата партия, порица настоящия държавен глава за политиката му за борба с COVID-19.
Доналд Тръмп няма изведнъж да ни защити. Той дори не можа да предприеме елементарни мерки, за да защити себе си. Както и досега, в рамките на кампанията на Байден, митингът във Филаделфия се проведе на открито и при ограничен брой хора. От своя страна, Доналд Тръмп не изневери на стила си и участва в многобройно предизборно събитие в Северна Каролина. Президентът Обама агитира за спящия Джо Байден. Това добра новина ли е или лоша? Кажете ми, предполагам, че е лоша. Не, добра е. Никой друг не е работил толкова усилено за нечестната Хилари Клинтън. Тази вечер е финалният дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден в Нашвил. Този път ще бъдат изключвани микрофоните, когато някой от участниците не е наред да отговаря на въпросите. С това се разделяме. Още новини четете на сайта ни bnetnews.bg. От екипа ни, приятели, спокоен ден, довиждане.